Добър вечер. Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Кой принцип да е водещ в промяната на пенсиите, да се вдигат най-ниските или да се вдигат пропорционално на внесените осигуровки? На този въпрос ще търсим мнението на хората с социологическо допитване в реално време на Alpha Research. Ще коментираме с експерти и икономисти в студиото идеите за вдигане на пенсиите през следващата година. Тема, която предстои да бъде обсъдена и в парламента. Първо да ви представя гостите, които поканихме за разговора днес. Добър вечер на Иван Нейков, който беше социален министър при въвеждането на пенсионната система преди 20 години. Сега директор на Балканския институт за труда и социалната политика. Здравейте! Добър вечер на доцент Жеко Милев, финансист, преподавател в УНСС в катедра финанси и автор на издания, свързани с пенсионното осигуряване. Добър вечер и на вас! Тук е и Гроздан Караджов, икономист и председател на гражданското сдружение Граждански съвет. Добър вечер. Добре. И Ваня Григорова е в студиото, икономист, съветник в КТ Подкрепа. Добър Здравейте. Вечер и на вас. Сега е време да започваме. Никого няма да учуди, ако кажа, че в момента, в който обявим тема пенсии и какво се случва с тях, въпросите стават стотици. Доцент Милев, да отговорим на един, който е, така да кажа, фундаментален от днешна гледна точка. Защо се получава така, че хора, които са работили една и съща работа, една и съща професия, внасяли са редовно осигуровки, но пенсионирани в различен период от време, получават абсолютно различни пенсии? Отговорът на този въпрос се крие в начина, по който се определя размера на пенсионното плащане. По принцип, нашата пенсионна система е изградена по начин, който обвързва и осигурителния принос на лицата с размера на пенсията. Така че първият компонент, който определя пенсионното плащане, това е естествено индивидуалния коефициент на лицето. Колкото по-висок е индивидуалния коефициент, който на практика се измерва дохода, на който се осигурявало лицето с средния осигурителен доход за страната, колкото е по-висок този коефициент, толкова по-висока ще бъде и пенсията. Вторият важен компонент обаче, който определя пенсионното плащане, това е средния осигурителен доход за страната към момента на пенсионирането. И като имаме предвид, че този среден осигурителен доход за България така расте доста динамично последните 20 години. И само за информация ще дам на нашите зрители, че 2002 година средния осигурителен доход у нас беше 100 лева. Докато днес вече е около 1000 лева, т.е. това е ръст огромна разлика, над 10 пъти. Така че лицата, които са се пенсионирали, да речем, преди 10-15 години, размерът на тяхната пенсия до голяма степен е зависил от средния осигурителен доход тогава. Господин Нейков, ако така разглеждаме въпроса, родените в кои години са в най-добра позиция в момента? Най-добра позиция ти е, дето още не са излезнали в пенсия. Мене ако питате, просто защото ще продължат да растат доходите на хората, но извън шегата, всъщност, колкото по-назад във времето човек е излезал в пенсия, колкото по-дълго време е бил пенсионер, тази специфика, която правилно беше отбелязано, зависи от бързото нарастване на осигурителния доход, води до все по-нарастваща разлика между старите пенсии и новите пенсии. А допълнителен тласък върху отварянето на ножицата дава всяка година, когато усъвременим пенсиите с така известното швейцарско правило, с един и същ процент, и тогава, пак казвам, ножицата се отваря. Една ниска пенсия, когато ви дадеш 5%, на 200 лева 5% е едно, на 1200 лева 5% е друго. И се разширява все повече и повече тази ножица. Така че това е много сериозен проблем, натрупа се с годините. И вижте сега една жена какво ни написа. Съпруга е на 72 години, с почти 29 години стаж, получава 186 лева пенсия. Явно стажа е по-нисък. Излиза обаче така, казва тя, че ако си работил 15 години, получаваш почти същите пари при пенсиониране, каквито ако си работил двойно повече, 30. Да, това е така, така. И между другото, то се засилва. Извинявайте, може би не беше към мен въпроса. Аз да, към вас. Взех сам думата.
този проблем ще засили и вече не само той, дето е работил 30 години, ми ще стане така, че той, дето е работил и повече от 30 години и той, дето е работил 15, от 1 януари ще взимат една и съща пенсия. Ваня Григорова и Гроздан Караджов, ако ние обаче сега вдигнем пенсиите на всички с еднакъв процент, ние не оправяме тези различия, за които в момента говорим. Какво правим тогава? Това е нещото, което господин Нейков каза преди малко. Какво да направим? Ние през годините сме подкрепяли многократно предложение за преизчисляване на пенсиите. Това не е усъвременяването с швейцарското правило. Това е преизчисляване към определена година, към определен осигурителен доход, но за съжаление никога управляващите не са приемали такова предложение. Отговорът е, че ще ни бъдат нужни около 500 милиона лева за преизчисляване на старите пенсии, поради което никога не се стига до такова решение, а в крайна сметка това е единственото нещо, което може да поправи тази тежка несправедливост. Господин Караджов, как можем да поправим тази широка ножица, тази огромна разлика между хората, които са се пенсионирали по-назад във времето и тези с по-нови пенсии? Благодаря ви първо, че ме поканихте тук с хора, които са доказани експерти. Аз не съм такъв. Държа да направя тази оговорка. Написал съм няколко текста, които са на тема на пенсионната система в страната и по тази линия много хора са ми писали, с много хора съм общувал за това. По-скоро ще ви кажа гражданския прочит на това нещо. Хората дълбоко преживяват тази система като несправедлива. И дълбоко вярват, че... то излиза и в социологическите проучвания. Дълбоко вярват, че онзи, който си плаща съвестно осигурителните вноски, онзи, който се осигурява за определена пенсия, в края на краищата винаги бива ощетен. Защо? Защото държавата винаги намира някакъв повод, обикновено в преходните и заключителните разпоредби, да направи някакви промени в законите и по този начин тя прекършва едно от най-стабилните, както би трябвало да бъдат, доверия вътре в едно общество. Това, когато ти кажат от тук нататък 35-45 вече години напред ти ще внасяш тези вноски честно и почтено, и накрая ние честно и почтено ще ти дадем пенсия, която ще е сравнително толкова спрямо тогавашния начин на живот. Тоест, днес, когато получаваш тази заплата, имаш горе-долу тази покупателна способност, би трябвало един ден, когато пенсията ти започне да я получаваш от държавата, то тя да ти стига, ти да можеш да водиш един достоен живот. Това в България не е факт и това е огромен проблем. Проблем, който ще доведе до това, че много хора, и аз тук говоря като работодател, винаги съм осигурявал служителите си на реалните им заплати, винаги съм се осигурявал на максимален доход. Аз не виждам в момента причина да съм го правил това нещо и да продължавам да го правя. Защото в крайна сметка разликата между мен и онзи, който винаги е крил доходи, ще бъде съвсем минимална. А има, доцент Милев, една голяма група хора родени след 60-та година. Много от тях също са ни писали. И молят подробно да разясним казуса с втората пенсия за тези хора. Една жена казва, че предстои да се пенсионира през юли 24-та година. Как да постъпи с парите за втора пенсия, които съм внасяла до сега, да ги прехвърля ли в НОИ или да ги оставя там, където са? Роден през 67-ма година, също внасял всичките си осигуровки, пита, разклатени ли са стълбовете на пенсионното осигуряване? Да. Всички знаем, че родените след 60-та година започнаха да внасят една част от осигурителната си вноска в така наречения втори стълб, в универсалните пенсионни фондове. За съжаление, от години се коментира така наречената фаза на изплащане на пенсиите и към момента, за съжаление, все още нямаме разписана регламентация как точно пенсионните фондове от втория стълб ще извършват плащанията към лицата, които са така събирали средства, са натрупвали средства по индивидуалните си сметки. То не дойде ли време вече първите хора от тях да се пенсионират? Точно, ние още нямаме разписани правила. Точно така. Значи родените жени 1960 година, някои от тях ще имат възможност да се пенсионират през следващата година. Още следващата година, да.
И те за сега, от една страна, те нямат яснота каква пенсия ще могат да получат от втория стълб. От друга страна, самите пенсионно-осигурителни дружества не могат да направят детайлни разчети за това как ще извършват плащанията, тъй като фазата за изплащане все още я нямаме разписана. Ние всъщност има вече хора, които получават пенсии от частните пенсионни фондове. Правилно, няма още така различна палитра от варианти, по които да се изплаща. Нямаше как да се стигне до консенсус по тази тема, тъй като вариантите, които бяха разписани, общо взето не можеха да компенсират недостатъците на частните пенсионни фондове. Единият от тях гласеше, че ако хората имат натрупани средства, които не гарантират получаване на минимална пенсия, ще трябва да си ги вземат на куп, което означава, че те ще разчитат само с намалената държавна такава. Останалите, няма да разказвам за всички останали варианти, но да речем, много важно е това, че вътре беше записано, че при изплащане на добавките към пенсиите от частните пенсионни фондове, пенсионерите ще трябва да заплащат такса, която никога не са заплащали към НОИ, да речем. И това ще намали допълнително разполагаемите им средства. Именно поради тези недъзи на частните пенсионни фондове няма как да стигнем до консенсус по отношение на недъзи на начина, по който функционира системата. Не знам дали на самите фондове. Но аз, господин Нейков, сега докато слушам тези разяснения, си казвам, добре, това е някакъв, как да кажа, изглежда много нелогично. Когато ти трябва да си ги внесеш, защото просто трябва, ти ги внасяш, защото искаш да си коректен, и после изведнъж твоите си пари, които ти си внасял, ти нямаш никаква представа какво остава. Да не говорим, че периодично някой ту ти казва, служи ги всички в НОИ, ту ти казва, не, стой така, както си. Всъщност, ако се върна и на малко по-предишен въпрос, който ви зададахте, стабилни ли са пенсионните фондове, капиталовите фондове. Значи в момента... Стабилни ли са двата стълба? Да, защото и НОИ казва, че те май нямат не, пари за толкова много увеличения. НОИ не е капиталов. Не, говорим за капиталовите в момента. Там към 31 декември 2019, т.е. миналата година, имаме почти 16 милиарда лева събрани пари на хората. Лични пари 16 милиарда лева. Предварителните разчети говорят, че вече за тия 9 месеца от началото на тая година, още 1 милиард допълнително хората вече имат там събрани пари. Така че парите са на разположение, парите се инвестират. Всеки човек, това са близо 4 милиона души, които се осигуряват в втория стълб, в универсалните фондове. Всеки човек, буквално всеки ден след 16 часа, може да влезне в сайта на своя пенсионен фонд, може да погледне колко днеска са му останали парите. Мръднали нагоре, надолу. Всеки ден може да си следи в реално време на практика какво става с неговите пари. Отделен въпрос е дали всички знаят къде са парите. В смисъл, имаме ли желание да се информираме в кой фонд са нашите пари. Но това е друга тема, може би днес да не говорим. Да, ние тук за това, че може да си го провериш в реално време, сме коментирали даже с представители на фондовете. Но въпросът е в това, че в момента ти ще си провериш, но като дойде момента сега, да се пенсионираш... Това е нещо, което искам да кажа в случая. Известно е, че не съм фен на това правителство, но коректността иска да призная, че последните няколко дни министъра на труда и социалната политика всъщност започна да показва, че има ново разбиране към предложенията на експертите. Информацията е от днес, че първо ще се даде възможност на хората, макар че предложението на експертите е не да бъде ограничавано във времето, момента, в който ти ще прецениш къде да са ти парите в първи или втория стълб, а до последния момент, ако утре ще се пенсионирам, ако утре излизам в пенсия, до последния ден, до понеделника преди вторника, аз да мога да кажа къде ще са ми парите. Това е коректното и това трябва да се направи. Тоест, не хората да се стресират, забравих, никой не ми каза и сега, моля ви се, дайте ми пак право. До последния момент. И второто важно нещо, за което вече се чуват добри резултати от натиска на експертите, е, че една грешка,
защото по друг начин не искам да я квалифицирам, една грешка в методиката, която беше разпространена като информация, че пенсиите от първия стълб, от НОИ, заради това, че получавам пенсия от втория стълб, ще бъдат намерени с 20%, това вече му е сложен, както се казва, забравено е това нещо. В момента има предложение, което предложи, ще мине през законодателната процедура и корекцията ще бъде под 10%, т.е. някъде около 7-8% корекция, което ще означава, че онази мантра, която се разпространяваше, че две пенсии били по-малко от една, просто това ще бъде забравено. Стана ли ви по-спокойно, господин Караджов? Да, първо да почнем от там, че скандала на миналата година е точно феномена и тук ще си, макар че сме съмишленици по много въпроси с Иван Нейков, ще си позволя да си противоречиме. Миналата година простия калкулатор, който се намираше на страницата на НОИ, който изчисляваше и двете пенсии, показваше, че наистина при значителен брой хора, тук искам да кажа, и след направената тяхна статистическа, ако си спомняте, статистически експеримент, самата НОИ излезе, че с около 17% ще се намалят, на 17% си извинение, ще се намалят значително пенсиите. На останалата част, някъде около 34% общо процента, т.е. една трета от всичките пенсионери, ще има някакво ощетяване, което те не можеха да кажат колко ще бъде голямо. Това не мога да е мантра. В смисъл, не може да се осигуряваш част живот порядъчно и накрая държавата да дойде и да смени в 12 без 5, в преходни и заключителни разпоредби на закона за бюджета от предишната година, бяха променили правилата на изчисляване на това нещо. Сега това може да изглежда като безобидна грешка, но е политическият скандал номер едно на миналата година. Тази година подобна грешка се прави, но нали, виждам, че няма време. Аз съм разтревожена, но Ваня Григорова по-скоро ми изглежда развеселена. Защо? Не, всъщност не съм. Развеселена е силно казано, но това, което се говори, просто не е истина. Факт е, че така, редукцията на държавната пенсия, пенсията от НОИ, трябва да бъде около 20% и това са експертите, които го изчисляват. Има си актюерски анализи на сайта на Националния осигурителен институт. По-добри експерти по тази тема извън НОИ няма. Тези, които наложиха тази промяна, за която спомена господин Нейков, са лобистите на частните пенсионни фондове. Казвам го абсолютно отговорно, защото по-настоящем редукцията на държавната пенсия е само за месеците, в които човек се осигурявал и в частен пенсионен фонд. Проблемът им е следния, че в периодите, в които ние сме в майчинство, в безработица или във време на нетрудоспособност, а именно болнични, в частните пенсионни фондове няма вноски. И докато държавата е решила да покрие тези периоди, то частните пенсионни фондове не ги покриват и оттам идва тази редукция на държавната пенсия. Но да, заявката на госпожа Сачева днес, по време на заседанието на НСТС, беше това, което каза господин Нейков. Доцент Милев, искате реплика ли? Не искам реплика. Важно, че няма да бъде намалена с 20%. Ако това означава, че лобирам за интересите на хората, да, лобирам за интересите на хората. Не, на частните пенсионни фондове всъщност. Две пенсии на хората ще бъдат повече, отколкото една. Това е. Само позволете, това означава по-голям трансфер от нашите данъци в НОИ, за да може да се покриват тези пропуски, да, които са направени от частните пенсионни фондове. Това излиза тогава, че чакахме трансфер от частните пари на хората, те да покриват дефицита на НОИ. Не, това означава, че очаквахме доходността да е по-висока, а тогава бяха излъгани именно от управляващите по това време, значи, че ще бъде достатъчно доходността в частните пенсионни фондове, за да може да покрие редукцията в държавната пенсия. Значи, отново хората трябва да знаят каква е картината. Тъй като знаех, че ще стигне до тая дискусия, си позволих преди половин час да извадя, това е Националния статистически институт, който казва: към 31 декември миналата година са натрупани почти 16 милиарда лева в пари на хората, частни пари на хората, тяхни лични. Добре. Тези 16 милиарда от управлението в миналата година, цялата 2019, хора са дошли от управлението, са дошли 979 милиона, близо 1 милиард лева са дошли от управлението на хората. От тези пари 955 милиона са за осигурените лица,
А за фондовете, за които са ги управляли, са получили 23 милиона. Тоест, пенсионните фондове увеличават парите на хората. Само за една година от управление са дошли 1 милиард. Нямаше да дойде този 1 милиард, ако фондовете не работеха. И тези пари влизат вътре в 1 милиард хората получиха само от управлението на парите, само за една година. Доцент Милев, има ли място за притеснението по отношение на тази втора пенсия? Да, значи първо трябва да се уточни това, че наистина 20% редукция на пенсията от първия стълб звучи изключително несправедливо. По една проста причина. Значи тези 20% откъде идват? Значи грубо това е съотношението между вноската за втория стълб, 5%, която е към момента, и 20%, която отива за първия стълб. Това щеше да е справедливо само и единствено, ако тези 20% реално стигаха за изплащането на пълния размер на пенсиите на сегашните пенсионери. Ако погледнете така балансите на бюджета на Държавното обществено осигуряване, ще видите, че фонд пенсии завършва всяка година с един дефицит, който последните години започна да се съкращава, но имаше години, когато достигаше повече от 50%, което означава, че тези вноски, които се събират за първия стълб за пенсиите на сегашните пенсионери, всъщност достигат и са достатъчни за изплащането едва ли не на половината техни пенсии. Останалите идват от данъци. Данъци, които плащаме всички ние, включително пенсионерите. А така че този голям дефицит, който се формира в НОИ, той при всички положения трябва да бъде финансиран по някакъв начин, и това не бива да се отразява по никакъв начин на редукцията на пенсията от първия стълб. Извинявайте, ама какво казвате, че поради факта, че сега трябва да се дофинансира фонд пенсии, значи трябва да го натоварим още повече с разходи, защото иначе е несправедливо. Абсолютно несправедливо е да се. А справедливо ли е да увеличим трансфера към фонд пенсии? Не, справедливо е да дадем възможност. Не, напротив, въобще не искам. Искам да имам справедливост за хората, които са спестявали във втория стълб и имат индивидуални сметки, където натрупват собствени средства. Безспорно, именно за това трябва някой да им каже къде са им парите и какво трябва да направят. Ми ето, нали, разбрахме къде са им парите. А между другото, тук един човек пита, в различни фирми е работил през последните години, в различни фондове са му парите и той не знае къде са му. Това не е добре. Той трябва тогава да отиде във всеки един фонд, който мисли, че има пари, ако трябва в девете да отиде и да каже, аз съм Пешо, да. Имам ли пари при вас или нямам пари, всеки фонд ще му даде отговор и в крайна сметка трябва да се ги събере в един фонд. Парите при за него, Пешо обаче е друг случай. Човек с 47 години стаж от 18, от които първа категория, редно ли е да получавам в пенсия в размер на 300 лева? Има доста, господин Караджов, въпроси свързани с това, че може би е най-редно най-ниските пенсии да бъдат социално подпомогнати, а не увеличени, или изобщо да се насочат усилията да се оправят тези най-ниски пенсии. Да, ако ми позволите първо една дума. Да, аз съм за подобен вариант. Гледайки общата картина и без да съм експерт. Но изключително грозно е това, че сме се сетили сега за тези въпроси. Тоест, минали са 30 години, над 25 мисли, откакто започна реформата. И сега изведнъж се оказва, че сме си затваряли очите през всичките тези 25 години. Оттам идва това чувство за несправедливост, усещането за това, че хората са ощетени. По отношение на това как и какво да се направи с най-ниските пенсии. Господин Найков правилно казва, с 100% да я увеличите най-ниската пенсия, тя пак не може да достигне кой знае колко много напред, защото в момента е 250, предлага се да стане, нали, 300 от 1 януари. За този, който от 250 ще стане на 300 е едно, за този, който е 280 ще стане на 300 е съвсем различно. А то, който си е на 300, пък е 0. Тоест, има ли справедливост в това нещо? Няма. Пак ще се чувстват ощетени хората. Тук става дума точно за това психологическо преживяване на целия ви трудов живот. Изведнъж сте спряли да внасяте в държавата. Идва момента, в който тя трябва да помисли за вас и ви казва, добре, за тебе е нула. Добре ли е? Не. Човека казва, че не е добре. Затова трябва да се измисли някаква система и да се започне с нещо, което според мен го няма нито в законодателството, нито в пенсионната система. Това е, образно ще го нарека, сума за достоен живот.
Тоест, всяка година, ако трябва да се определя една сума, която да бъде минималната сума за достоен живот на един пенсионер. Защото с 250 лева нито можете топлото да си платите, нито можете да си платите тока. И добре, това е ясно като бял ден. А с какво да ядете? И тук да не говорим, че човек пенсионер не може да живее като скот. Той не може да не отиде на кино, не може да отиде на театър. Скоро имах среща с пенсионер, професор, ръководител на един от институтите в БАН. И той ми каза, пенсионер съм, това е присъда. Сега, един въпрос, който, понеже тук виждаме разчетите, днес те бяха представени на тристранен съвет, бяха представени на пресконференция, в която участва и социалния министър, специално по отношение на пенсиите за следващата година. Но за да не се заравяме в числа, да задам един общ въпрос и моля всички ви за бърз коментар. Ако се направи преизчисление на старите пенсии, на тези хора, които получават най-малко пари, колко би струвало това и това по някакъв начин означава ли, че при другите не може да се вдигат пенсиите, поне примерно следващата година, госпожо Григорова? Аз това ви казах още в началото, че около 500 милиона някъде ще струва това преизчисляване на пенсиите. Именно за това управляващите не искат да пристъпват към такава към такова нещо. Безспорно трябва да има някаква линия и това към момента е линията на бедност, която да е някакъв ориентир за това под колко не бива да пада пенсията. За съжаление и с увеличението на 300 лева то не може да стигне линията на бедност. Именно за това не разбирам критиките към това увеличение. Напротив, то трябва да бъде още по-високо. Проблема обаче в приходната част. Когато имаме 58% от работниците, които или не се осигуряват на пълната си заплата, или въобще работят без трудов договор, няма как да се съберат вноските в фонд пенсии, безработица и който и да е осигурителен фонд. Само ми се ще да вметна нещо, ако позволите. Кратко, моля. Понеже неколкократно се споменава колко са парите натрупани в частните пенсионни фондове, именно 16 милиарда, трябва да кажем, че всяка година за пенсия се дават 10-12 милиарда в България. Тоест, това е нищожна сума при 18 години натрупване на средства в частните пенсионни фондове. И фактите са следните. 4300 лева... Ама това може би друг брой хора, родени след един определен период. Ще кажа нещо, което е много красноречиво. Хората, които са между 55 и 59 години, 55 и 59 години, т.е. на крачка преди пенсиониране, имат натрупани средно 4300 лева в универсалните пенсионни фондове. Реплика, Гроздан, което означава за 20 години по 18 лева на месец добавка. Не знам колко да са ефективни. Хубаво е, че се каза тази цифра, но хубаво да се каже, че и половината от нея, т.е. сега за до година май ще бъдат около 5-6 милиарда, не съм видял точната цифра, идват от републиканския бюджет, т.е. идват от данъците на всички, които изобщо плащат данъци. А това не може да е система на пенсионно осигуряване. Човек не може да е сигурен с такова нещо. Половината от парите за достойният ти живот идват от данъци. А самата система трябва да е измислена така, че да се самоподдържа във времето. Ето какво, господин Нейков и доцент Милев, в следващите 20 години работещите ще намалеят и пенсионерите ще се увеличават. За запазване на солидарния модел ще се наложи промяна на данъчно-осигурителната система. В каква посока трябва да бъде тази промяна? Два са пътищата, за да се намали зависимостта от на НОИ, на бюджета на НОИ от републиканския бюджет. Единият път е увеличаване на осигуровките. Знам, че, както се казва, никой не му стиска да го постави този въпрос, но това е пътя. А другият път, при който може да не се увеличават осигуровките, е нова политика по доходите. Ако доходите на хората растат по друг начин, тогава би могло със същите осигуровки да има по-големи постъпления в НОИ. Всичко обаче, което се прави в последните няколко години, е точно в обратната посока. Т.е. да прехвърлим тежестта не в осигуровките, не да запазим обществения договор, така каквото е било днешните работещи да осигуряват пенсиите на днешните пенсионери, а обратно, ние правим всичко възможно по административен ред. На всички избори обещаваме увеличаване на пенсиите, в резултат на което расте непрекъснато дупката в бюджета на НОИ, в резултат на което расте непрекъснато трансфера от републиканския бюджет към НОИ. Защото
така сме го направили, защото не може да няма пари за пенсии. И този, който иска да оплаши хората, няма да има пари за пенсии, просто ги лъжи. Винаги ще има пари за пенсии, само че лошото е, че тези пари не идват от осигуровки, а ще идват от данъци, ако така продължаваме. Доцент Милев. Да, и другото, което трябва да се допълни, е, че възрастта за пенсиониране непрекъснато нараства. Тоест, другия вариант да вдигнем пенсиите на пенсионерите, просто да направим възрастта за пенсиониране 75 или 80 години. Тогава ще ограничим пенсионерите и с бюджета, с който разполагаме, можем да им плащаме по-високи пенсии. Значи, говорейки за разходно покривна система, това, което трябва да се знае, че ръста на пенсиите, въобще възвръщаемостта от разходно покривните системи зависи от два фактора. Първият фактор е съотношението между работещи и пенсионери. И втория фактор е ръста на средния осигурителен доход. В България съотношението работещи пенсионери е едно от най-неблагоприятните в цяла Европа. Това беше, между другото, първия въпрос, който веднага, като си казахме добър вечер, да, хората зададе. Значи коефициента на възрастова зависимост в цяла Европа е някъде около 3-4 към 1. Тоест 3-4 работещи всъщност осигуряват пенсията на един пенсионер. А в България и съотношението така на възрастова зависимост също е 3-4 към 1, но ако се вземе реалния брой хора, които внасят осигуровки към тези, които получават пенсии към пенсионерите, съотношението става приблизително 1 към 1. Тоест всеки работещ трябва да финансира пенсията на един пенсионер. От тук идва фундаменталният проблем на разходно-покривната система, която наистина, гледайки демографската тенденция в страната, за съжаление, тя не е благоприятна, така че проблемите пред първия стълб те първа ще предстоят. Сега едно допитване, което показахме в новините по света и у нас, сега е интересно да го видим. Това, което трябва да дам като разяснение е, че хората са били попитани за какъв период от време според тях хората ще получават пенсии, отговарящи напълно на внесените от тях осигуровки. Те са давали годините, които те смятат, и Alpha Research са го групирали тези няколко групи. Виждаме, че най-високи процента на хората, които казват, че не могат да определят с години, 22,2% най-долу в графиката, следвани от групата на тези, които казват, че според тях това може да стане от 6 до 10 години. Най-оптимистично настроените и най-големите песимисти си поделят по 13,2% до 5 години или никога. От 11 до 20 казват 19,100, над 20 години и малко над 10%. Като се вземат всички тези данни и социолозите изчислят, средния период излез на 17 години. Един интересен разговор имаше в нашата фейсбук страница между хора, които ни задаваха въпроси. Единия попита защо в момента един човек с заплата 1000 лева дава по-голям процент от дохода си за осигуровки, отколкото човек с 6000 лева заплата. И друг отговори, винаги се гледа средното. Аз, например, всеки ден хапвам кайма, вие картофи, накрая статистиката отчита, че ние двамата сме яли мусака. Да. Хубаво е, това е хубаво, ясно. Реалистично ли е около 17? Но, като средно, ли, като говорим тука, за осредняване. Тук има нещо много интересно, не знам. Не вярвам хората да познават в дълбочина пенсионния модел. Няма такава нация в света и никой... Не е важно да знаеш детайлите, но те са напипали нещо изключително важно, защото след, ако средно е вярно, че те са казали, че след 17 години, ще получават толкова, колкото са внасяли. Всъщност, това е времето горе-долу, когато втория стълб и третия, естествено, ще започнат да функционират в пълнота. Защото ще се изравни след толкова, след 15-17 години, ще се изравни времето на осигуряване в първия стълб и осигуряване във втория стълб. Сега жените, които ще се пенсионират до година есента, първата група, които ще се пенсионират при условията на втория стълб, те ще се осигуряват за 35 години за първи стълб и само за 20 години за втория стълб. Тоест, тези 15-ти години, които се появяват разлика, те също влияят върху доходите от двата стълба на хората. Това, което беше направено от 2000-та година е двата стълба, трите стълба да работят заедно. Те не са алтернативни. Единия не е против другия.
Всички данни в света сочат, че ако човек иска да се запази стандарта на живот, който е имал докато е работил, докато е получавал заплата, му трябват около 70-75% от доходите, които е получавал, му трябват след като се пенсионира, за да запази същия стандарт. В момента, а и така е направен модела, първият стълб ще ни осигурява около 40-40 и няколко процента, а вторият стълб ще осигурява около 20% от тези приходи, тези доходи, и третият стълб може би още 10%. Общата сума позволява, т.е. трите стълба заедно позволяват човек да си запази стандарта на живот, такъв какъвто бе. Няма как само първия стълб да ти осигури тези 70% от доходите, които си имал докато си работил, за да си запазиш стандарта. Няма такава система, която да внасяш 20%, а накрая да получаваш 70%. Как гледате на мярката 50 лева добавка към пенсията на всеки, без значение от неговия осигурителен статус и от начина му на живот, господин Караджов? Специално в конкретния случай, който е заради COVID-19, по-скоро се използва повода, пандемията, за да се направи една не много красива стъпка към избирателя. Тоест, това, което аз виждам, не е много етично да се, така да се каже, да се превъзкават пенсионерите, за да гласуват за управляващите. Още повече, че тази мярка беше разчетена до март месец, когато очакваме да са следващите избори. Тоест, доста е прозрачна тази стъпка. Били сме свидетели на Великденски, на Коледни и на други такива заигравки с хората, напомняйки им, че това е благодеяние, едва ли не подарък, но това е много унизително за нашите майки и бащи, които са пенсионери. И се чудя дали някога някой политик няма да има доблестта да внесе или да се разберат горе, да се спрат тези подаяния към пенсионерите, а да се уреди въпроса изцяло. И слушайки това, което Иван Еков каза и колегите, плаче си не просто за ремонт пенсионната система, плаче си за едно ново преосмисляне, така че и да се изговори всичко до това нещо пред хората, че да го разберат. Казва Иван Еков, не мога да се разбере, но трябва да се разбере справедливия елемент в тази система. И веднъж като се сключи договор, не държавата през година да сменя правилата, не самата тя да почне да ги нарушава, а това нещо да стане стабилно и повече никога да не се променя. Като казвате справедливост, тук има много хора, които са самоосигуряващи се, и те питат какви са техните права. Внасят си здравни и пенсионни осигуровки, а накрая, защо има такива държавни служители? Тук доста хора, никой от вас не каза това да е реформата. Дали да не трябва да се преосмисли това плащане по 15, по 20 пенсии, например, на военните... Заплати, извинявайте. Да. Например, на военните, на полицаите, изобщо в силовия сектор. И друг човек тук казва, аз винаги съм работил в частния бизнес, осигурявам се, изобщо ми е омръзнало да гледам такива разговори, какво да се прави. Искам парите, които си внасям, да си ги използвам. Дойде ли, доцент Милев, времето за така наречените индивидуални партиди? Много хора говореха за това. Решете го кардинално така. Така е в много европейски страни, казвате. Значи това, което каза Иван Нейков, аз напълно го подкрепям, че трите стълба не трябва да се противопоставят. Значи индивидуалната партида, всеки има индивидуална партида във втория стълб, където колкото е натрупал, реално толкова ще се определи и пенсията му в края на периода, на датата на пенсиониране. Факт е, че натрупванията на някои хора са ниски към момента, но не бива да забравяме факта, че наистина вноската за втория стълб в началото беше 2%. При, както споменах в началото, при 100 лева среден осигурителен доход, не минимален, значи това означава, че всеки на средна заплата 2002 година всъщност се внася в своя фонд по 2 лева. И това продължи години наред. И в момента на среден осигурителен доход, ако внасяте 5%, се получават 50 лева. При ниски вноски, дори да имате, нали, пълен период на внасяне, всъщност натрупванията няма как да са твърде големи. И каквато и
каквито и магии да правят фондовете с доходността, те не могат да реализират такава доходност, че да компенсират ниските постъпления. Така че имаме нужда от всеки един от стълбовете, те трябва да бъдат допълващи се, а не конкурентни. Така че, наистина, ако искаме да имаме добра перспектива, реално да достигнем някакво 70-75% от заплатата, да преди пенсиониране, всеки трябва да знае, че трябва да спестява допълнително. Тоест, първият стълб няма да бъде в състояние да му удовлетвори това очакване. По никакъв начин, да. Още повече, че, както казах, той има един фундаментален проблем и това е застаряването на населението. Тоест, все повече ще се влошава това съотношение работещи пенсионери, което е изключително важно за първия стълб. Аз разбирам да имахме така положителна демографска тенденция, т.е. след 10-15 години, да кажем, на един пенсионер ще се падат 10 работещи. И тогава, окей, нали, можем и да кажем, че първия стълб е... Работещите пенсионери, питаха тук хората, които ни гледат, каква част от икономиката на страната ни е според вас? Много, много сериозно. Всъщност данните сочат, че близо половина, даже над половината от пенсионерите, които са пенсионирали последните 3 години, да речем, продължават да работят. И това е добре, защото това е резерв на пазара на труда. Всъщност те са 3 резерва. Младите пенсионери, хората, които скоро са пенсионирали, хората са увреждане и онази група, дето я обявяваме за нито учеща, нито работеща. Така че работещите пенсионери са изключително важен компонент от пазара на труда у нас. Самоосигуряващите се върху 610 лева, каква пенсия да очакват? Няма как. При тях пенсията ще бъде... Ако се изпълни обещанието, пенсията ще им бъде 300 лева. И сега ето несправедливостта. Значи, този се осигурявал години наред на минималната работна заплата, ще вземе 300 лева. Онзи, който се осигурявал на реалната заплата, може да е стигнал и до 700-800 лева, не, той също ще взема 300 лева. Просто защото ние натискаме административно отдолу пенсиите, в резултат на което вече от 1 януари, пак казвам, ако се приеме това нещо, от 1 януари, 1 милион и 100 хиляди, т.е. 50% от всички пенсионери в България ще имат една и съща пенсия. 300 лева. А как да обясни този баща или майка на дъщеря си и сина си вкъщи? Сине, осигурявай се, не взимай под масата парите, защото един ден ще стигнеш до пенсия. Тока, и ти като се осигуряваш, какво от това? Всички са сте с 300 лева. Това е несправедливо. Това разколебава доверието на хората в системата. Това е проблема, с който започнах, ако си спомняте, че фундаментално е счупен обществения договор по отношение на пенсионната система. Ние, обществото, хората, сме излъгани от държавата, която е играла като лъжливото овчарче. И аз нямам повече стимул нито да осигурявам работниците и служителите си на реалните им заплати, нито себе си на максимално. Ваня Григорова. Аз ми се ще да разбера какви са мотивите на събеседниците ми да казват тези неща. Подкрепяте ли преизчисляването на пенсиите? Да. Вие подкрепяте ли го? Аз го казах в началото, че това е единствения вариант. Защото иначе... Въпросът е как? Не, има един единствен начин. Спрямо осигурителния доход към определена година. Но не може непрекъснато да се оплакваме от това, че се увеличила минималната пенсия и същевременно да жалим, че пенсионерите нямат достатъчно средства, за да покриват жизнените си нужди. Това противоречие не мога да разбера. Няма противоречие. Иначе по отношение на работещите пенсионери, тъй като аз видях въпроса, който вие цитирахте, според мен това, което питаше вашата зрителка, беше не е ли проблем това, че има работещи пенсионери и те не подкопават ли заплатите на работещите хора в трудоспособна възраст. И ако това е въпросът, така както го разбирам аз... Ами той вече беше доста нагоре. Няма значение. Да, така е. Преди години е било забранено на пенсионерите да работят. Но те...
управляващите по това време им разрешават да работят от момента, в който пенсията става такава, че не позволява оцеляване. Това е важно да се знае, според мен. Хората се интересуват и нещо друго. Когато говорим тук, че може би все пак скоро време, ще трябва да направим един много сериозен преглед на начина, по който цялата тази система функционира и да я коригираме. Точно. Те питат дали това е възможно да стане без промяна на данъчната политика, на начина, по който се формират данъците в България, защото по друг начин те не виждат как би могло да се освободи ресурс доцент Милев, за да може да се оправят тези изкривявания. Това, за което преди малко говорихме. Естествено, че е добре хората с най-ниски пенсии да вземат 300 лева, но пък е добре и тези, които са внасяли на 700-800-900 лева заплата, да вземат тогава поне 6-700 лева. Може ли без да пипаме данъците да се правят такива, когато говорим за сериозна реорганизация на системата? Значи, най-важното за една осигурителна система, каквато и пенсионната система, най-важното нещо, това е доверието в нея. Тоест, много е важно правилата, които се приемат, начина по който се внасят осигуровки, начина по който се изчисляват след това пенсиите, да бъде последователен. В България сме възприели правилото, че така пенсиите ще бъдат обвързани с осигурителния принос и би трябвало да го спазваме това нещо. Аз съм съгласен, че така, минималната пенсия е изключително ниска. Факт е, че тя е под прага на бедността, но увеличавайки само и единствено минималните пенсии, наистина се губи така връзката между осигуровките, които внасят хората и това, което получават, а това подкопава доверието, което в крайна сметка разрушава в един средносрочен и дългосрочен период, разрушава системата. Тоест, ние сме си създали един капан, в който освен всичко друго, понеже вече идват периодите, в които излизат първите пенсионери и по втория стълб виждаме, че сме вътре в този капан. Затова лично аз призовавам, моето предложение, естествено, е да се индексират така пенсиите, че да се сложи по-голяма тежест на всяка година трудов стаж. Защо? Защото в разговорите си с хората винаги съм чувал това. Добре, да, ние тогава работихме. Да, по една причина не ми даваше работодателя, не ми внасяше пълната сума, или аз верно така не бях много съвестен и така нататък и така нататък. Но аз работих през всичките години. Нещо давах на държавата, давах и данъци. И от тия данъци също отиваха за пенсии, защото пак преливаше бюджета. Точно така, да. Затова трябва да се започне нова реформа, да я нарека, или нов разговор за това как справедливо да се построи системата и този разговор да стигне до обикновения човек. Кратки реплики, Иван Нейков, Ваня Григоров. Тъй като аз явно съм най-дъртия бюрократ в тая аудитория тук и още помня, искам да ви кажа, че ние имахме в пенсионната ни система един елемент, който се нарича социална пенсия. Пенсия, която само на думи е пенсия, няма нищо общо с пенсията, да, защото не беше свързана с осигурителния стаж. Mm-hmm. И бяха необходими десетилетия, докато най-после управляващи, които ще да са те, разбраха, че това не трябва да се плаща от НОИ, а трябва да се плаща от системата за социално подпомагане. Точно. Социалната пенсия е социална помощ и затова тя се плаща по друг начин, а не като пенсия. Сега какво направихме? С административното увеличаване, без да правим връзка между 300 лева увеличена пенсия от 250-300, няма връзка вече с осигурителния принос на човека, това е нова социална пенсия. Ами ние само преди няколко години признахме, че не е добре НОИ да плаща социални пенсии, сега отново почваме да правим същото. Значи, ето тук има един човек, казва 100% инвалид, той с чужда помощ и казва, моят казус е много сложен, взимам социална пенсия за инвалидност, това, което вие говорите. И той сега е взима човек, ама взима не от НОИ, ама я плаща системата за социално подпомагане. И когато говоря, че неправилно се увеличава минималната пенсия, аз не казвам, че 250 лева или 200 лева им стига на хората. Не им стига, естествено. Затова на тези хора трябва да се помага. Само, че не като пипаш пенсионния модел. Взимат
измислям си, 250 лева пенсия, за да живее нормално му трябва 600 лева. Значи тая разлика трябва да бъде осигурена през различните програми на социалното подпомагане, а не да разрушаваме пенсионния модел. Това ще дойде от данъците ни, в крайна сметка. Това трябва веднъж за винаги да се реши до сега. Но това ще дойде пак от данъците ни. Това няма никаква логика, която се говори. А от социалното Защото разрушаваме доверието. Тя беше много важна. Вашите зрители казват, че средния срок, след който ще започнат да получават нормални пенсии, 17 години. Средно във всички отговори излиза това. Към момента има осигуряване 18 години. От 2002 година започват да функционират частните пенсионни фондове. И понеже говорим за доверие, господин Нейко, вие когато направихте тази реформа, казахте ли на българските граждани, че след 18 години няма да получават нормални добавки към пенсиите? Нищо подобно, нито се съдържа в модела, нито имате основание да го твърдите на хората. Не твърдя нищо, задавам ви въпрос. Вие казахте ли, че след 35 години ще получат нормална пенсия? Това е друг модел. Значи, във втория стълб внасяте лични пари, вие и работодателя, и това са ваши лични пари. Ако не внасяте, няма да има в тези фондове пари. Ако ги внасяте, защото в НОИ, нали, това е другата илюзия. Ама в НОИ вижте колко са ми парите. В НОИ нямате пари. В НОИ имате права. Защото парите в НОИ влизат и излизат мигновенно. Защото и половината от тях не стигат. Точно така, те се използват, за да се плаща в момента. Именно, защото по друг начин не направим първия стълб. Така и трябва да бъде. Докато във втория стълб, ако не си правил вноски ти или работодателите, това няма е да лична да се партида. Сега аз искам да ви кажа, че тук... има 4000 лева за целия си осигурителен живот. Не е коректно да сравнявате по този начин. 16 милиарда, делим ги на 4 милиона, излизат толкова пари. Има огромна разлика. Не го правя така. Има в КФН ясни статистики, които показват 4300 лева. Средната температура на болницата. Точно. Това ви показва. Толкова, 4300. Средно. Има много хора, моля ви, които имат под 4000 и има хиляди много хора, повече които имат има под 10, 20... Да, когато става въпрос за индивидуални партиди, естествено, че няма как, това е все едно, нали, всеки има, всеки внася според заплатата си различна сума. Това, искам друго да коментираме, защото времето напредва много, а този въпрос се появява все повече. Без да искам да противопоставям сектори по никакъв начин, просто питам в тази ситуация, в която ние като общество някак си преоткрихме какво са лекарите за нас, медицинските сестри. Тук чета медицински сестри с много десетки години стаж с 260 лева пенсии. Как да обясним на хората, че силовите ведомства имат много по-привилегировани условия за своите хора, отколкото тези хора, които ние сега поради COVID преоткриваме. Това са лекари, медицински сестри, целият медицински персонал, дори учителите, за които хората говорят. Mm-hmm. Доцент Милев. Ами това е сложен проблем, наистина, който съществува не от днес, това е с години. Факт е, че хората от така наречения сектор сигурност имат доста по-сериозни привилегии от всички останали. Факт е също така, че последните години така започна една реформа и започна едно постепенно увеличаване на възрастта и за тези, и за тези лица за пенсиониране, но към момента това е факт. Наистина, хората, които работят в този сектор, могат да се пенсионират при далеч по-привилегировани условия и да получават пенсия, която е значително над тази, която споменахте, примерно медицински сестри или учители. Да, професиите, които в момента казваме, че са професиите на първа линия. Това ли са трудните моменти, господин Нейков, когато трябва да се взимат непопулярни решения? Това е един от трудните моменти, защото всеки в социалната сфера има такъв закон. Много лесно се дава и се обещава и после много трудно се взима обратно. Това, което неправилно си обещал или си дал. Затова, ако се върна на вашия въпрос, как да обясним и не може да се обясни. Не можеш да обясниш на една медицинска сестра, защо един старшина в армията ще взима и по-голяма заплата и ще взима и по-голяма пенсия. Не е виновен старшината.
Значи, след като правилата са такива, той играе по правилата. Значи, тъй като правилно казахте, COVID-а ни карат по нов начин да осмисляме и ролята на една професия. Значи, ето едно предложение към управляващите, ако иска някой да чуе нещо. Сега е момента, много е подходящ и обществото ще го приеме. И няма да се получи такова противопоставяне, да армия или да се направи така. Ние имаме в момента изключителен проблем с недостиг на медицински кадри. И сестри, и санитари, и лекари. Сега е момента. Дайте да обявим една медицинска сестра, и от тук естествено ще мръднат и докторите, да взема 1500 евро. 3000 лева. Ще се върнат стотици медицински сестри, които работят в Западна Европа, защото им е по-добре да са тука с една такава наистина добра по българските стандарти заплата. И това не струва чак толкова много пари. Сега е момента. Веднага някой ще каже, това е популизъм, откъде ще вземем парите. Има ги парите. Значи, има ги парите, защото бюджета похарчи много повече пари, отколкото са необходими, защото недостига е 3-4 хиляди медицински сестри. Само в изречение, Ваня Григорова. Проблема не е в пенсионната система за разликите за между военните и медицинските сестри, а именно в заплатата. Ако заплатата е ниска, няма как да получава човек висока пенсия. Именно за това те полагат изключително много извънреден труд. Обръщам внимание, утре сме на протест пред Народното събрание в 8 часа сутринта заради увеличаването на извънредния труд двойно от 150 на 300 часа. Не е въпросът в това да полагаш извънредно много извънреден труд. Въпрос е в това да се пребориш за по-висока заплата. Сега ще видим финални резултати и после буквално по едно изречение за всеки от вас за последни реплики. Кой принцип трябва да е водещ в промяната на пенсиите? Да се вдигат най-низките, казва 35,4%, повишили сте техния брой с малко над 2%, да се вдигат пропорционално на внесените осигуровки. Доста повече хора подкрепят този подход, 61,7%. Техният брой е намалял с малко, с около 2% и половина. Гроздан Караджов, последно изречение за финал, просто по едно изречение. Да кажа двете неща, които ми се струва, че ще бъдат полезни да се направят. Едното е точно по отношение на старите пенсии. Трябва да се индексират. Това е тежък проблем, който влачим от доста години. Да се преизчислят. И най-вече да се преизчислят, да. Но да се сложи тежестта върху всяка година трудов стаж. Просто да се вдигне тежестта на всяка година трудов стаж. И второто нещо, което ми се струва, че ще бъде изключително полезно, за да се малко по малко възстанови, да се излекува доверието към пенсионната система, е да се измисли модела на социално подпомагане за така наречената, аз така си я наричам, но това е сума за достоен живот. Тоест, сумата за да можеш като човек, като лице, да живееш достойно, да се всяка година да се подлага на изчисление. Ето, за това са експертите и актуерите, за които говорихме. И това нещо да трябва се да добавя, трябва да се добавя от социалното подпомагане. Тъй като преди малко беше казано, че застаряването на населението е проблем на НОИ. Застаряването на населението е проблем за всички пенсионни системи и няма как да се спасим в частен пенсионен фонд, ако не се погрижим за целия си български народ. И понеже неколкократно говорихте за това, кое е решението, да, трябва да се увеличи максималния осигурителен доход или да се премахне. Благодарение на замразяването ние губим между 2 и 3 милиарда лева годишно. А на вашата зрителка, която беше казало, че през 2024 година ще трябва да се пенсионира, да й кажем, че ще има възможност да прехвърли към фонд пенсии на НОИ. Ето това е заявлението от НАП. Елементарно е, само се подава и точка. Доцент Милев, изречение за финал. Пенсионната система има нужда и от трите си стълба и всяко лице, което иска да получава в бъдеще адекватна пенсия на доходите, които е получавало, трябва да се погрижи и само за това нещо. Т.е. трябва да спестява и в пенсионните фондове. Господин Нейков, наистина три думи. Пари за пенсии в следващата година ще има. Пенсионери трябва да са спокойни. Но залагаме проблем за 2022-2023 с начина, по който административно определяме пенсиите. Благодаря ви на всички за участието в този разговор. На вас, че бяхте с референдум. Приятна и спокойна вечер.